Здравейте! Добре дошли на По кафе и още нещо. Днес искам да ви разкажа една история, която по един или по друг начин, всъщност по всякакъв възможен начин, промени живота ми и начина, по който аз мисля и възприемам нещата. И днес си говорим за момента, в който почти не загубих живота си, за моята катастрофа. Тъй като в моите чувства и емоции тогавашни е замесен и друг човек, ще се опитам да разкажа историята така, без да намесвам другия човек, тъй като той вече не е в моя живот. Съответно, аз не съм питала, нямам разрешение или отказ за това дали той иска да бъде споменат във видео или не. И както вече обясних, поради тази причина ще се опитам максимално да не го включвам по никакъв начин в това, което ще чуете сега. Айде да започваме. Така, започвам в частта, в която смятам, че бих могла да включа човека, за да можем да разберем историята. Затова сега ще ви дам малко предистория. Аз вече живея в България. Приключила съм дългогодишна връзка, като в България единствените ми близки са баба ми и дядо ми от страна на моят биологичен баща. Загубила съм баба си, с която съм била адски близка от страна на майка ми преди година и нещо. Съответно, горе-долу разбираме как стоят нещата. Имам най-добрата ми приятелка, thank God, имам най-добрата си приятелка и тогава вече бивш партньор, в чийто дом аз съм живяла, деляла съм си хляба и така нататък. Съответно, защо изподелям всичко това? Защото моята катастрофа се случи месец и нещо, смятам, след раздялата ми с този човек. Аз самата раздяла я приех много тежко. Беше ми изключително трудно, поради причината, че наистина съм изпитала доста силни чувства към този определен човек и съм го приемала не само като свой партньор, а като приятел, брат, сестра, майка, баща и така нататък. Той беше изключително важен за мен. Като аз вече съм се изнесла, вече не живея в неговия дом и на неговите родители, аз съм се изнесла под наем в дома, в който всъщност вие виждате в момента. Това е моето safe place. Вече съм се изнесла. Много се извинявам, просто не съм мислила какво да кажа. Сега сядам и говоря и понеже, както обясних, не искам да включвам никакви странични неща и се опитвам да кажа нещата по такъв начин, че всички да разберем какво имам предвид. Добре. Мисля, че реално менталното ми състояние тогава е най-важно за цялата ми история. Чувствах се много зле. Аз съм човек, аз съм много работлив човек. И когато поема отговорност на работа, без значение от какво естество е тя, аз никога не читвам, никога не правя някакви да лъжа, че съм болна или някакви такива глупости. Но в този период аз наистина не можех да работя. Тъй като бях сервитьорка, имахме обедно меню във всеки делничен ден. Изкарвах обедното меню, тъй като тогава имаше най-много хора. И след това мои колеги ми взимаха смените, аз просто се прибирах и затварях вкъщи. Тук искам да говорим малко и за депресивните състояния, като тях просто ще ги включа в един фрагмент, много кратък. И смятам тази тема да засегна в друго видео, защото иначе това ще стане прекалено дълго. Аз изпадах в много депресивни състояния тогава, в онзи момент. Не намирах причина да живея. Така го чувствах. Имах чувство, че съм загубила
най-важното нещо в този свят. За мен този определен човек тогава, в онова си време, беше най-важното нещо за мен. И аз намирах в една дупка. До този момент хора, с които аз съм общувала в България и съм били близки до мен, бяха неговите приятели, той и най-добрата ми приятелка. Съответно, съм изключително благодарна на Ани за това, че тогава беше до мен, защото нещата щяха да са доста по-трудни от това, което тогава е било. Не намирах смисъл да живея, не исках да живея. Бях изпаднала в едно състояние, в което нищо не ме интересуваше, никой не ме интересуваше. Бях стигнала до момент, в който да направя видеоклип, в който клип обяснявам на майка си и на сестра си защо аз съм решила да прекратя своя живот. Мога да ви кажа, само да вметна, че след тази моя катастрофа, след като аз се прибрах у дома си и така нататък, аз този клип не съм го гледала, не го изгледах, просто го изтрих. И сега в днешни дни аз не знам какво съм казала там, нямам си на идея. Просто си нямам идея какво съм споделила тогава в онзи миг. Но няма и значение, за щастие. Аз съм много интуативен, не знам тази дума я бъркам. Имам много силно развита интуиция. И 2 дни преди самата случка, ние се возехме. Аз тъкмо бях прочела една книга на Константин Трендафилов и това до ден днешен една от любимите ми книги, Затвори сърце. Мисля, че това е от тези книги, които помниш изцяло. Смисъл, аз помня началото, средата, края, заключение, абсолютно всичко. Това е единствената книга, която мога да ви я разкажа, дори и сега, ако седна и си говоря с вас, да ви я разкажа от до. И докато се возехме, бяхме в Благоевград, излизайки от Благоевград, аз им разказвам за книгата, защото бях силно впечатлена от самия роман. И просто аз знаех, вътрешно усещах, че нещо лошо ще се случи. И тук внасям една вметка. Датата на самата катастрофа е на 11 август. Датата, в която аз се събуждам, е 19 август. Пък ние на 19 август си бяхме заявили, че това ще е дата, в която ние ще тръгнем към морето. Аз, Ани и още едно момиче. Това е дата, в която ние ще тръгнем за морето и ще си направим някаква почивка, не знам, отидеш на море лятото. Като дни преди изобщо да се случи това, което ви разказвам, излизайки от Благоевград и разказването на книгата, аз бях обяснила на Ани, че няма да шофирам, няма да карам до морето, защото силно в себе си усещах как някъде по средата на магистралата аз съм в лява лента, нещо се случва, катастрофирам, мантинелите са вътре в мен, в колата, насякъде и просто няма кой да ни спаси. Аз тогава и го казах неведнъж. И споменах, че аз на море ще отида, ако отидам с влак или другото момиче кара. Защо не казвам името на другото момиче? Защото отново не съм питала за позволение да разказвам за нея, затова, нали... Те тогава си мислиха, че говоря глупости, нали, думите им бяха, хайде стига сега, ти заради хикс човека не искаш никъде да ходиш, ти си толкова, нали, си влязла във филма, толкова се депресирала, но не, аз силно вътрешно усещах, че нещо ще се случи. Връщаме се в предишната история, затварям скобите. Излизайки от Благоевград, аз имам това чувство, че нещо много лошо ще се случи. И тъй като Ани седеше зад мен, аз погледнах в огледалото за задно виждане и просто си казах, Ани, добре, тук използвах цинизъм, но да кажем, Ани, нещо много, много лошо ще се случи. Имай го предвид и тя просто ме погледна едно плахо, не знам какво става. Това се случва на 9 август. 10 август аз отивам на работа и по време, мисля, че беше на обедното меню или може би след него, аз започвам да усещам силни болки в стомаха. Аз съм с остър гастрит. Знам кога ме боли стомах, просто защото съм яла нещо гадно, нали, junk food.
и знам кога ме боли стомах и е време да отида в болница да ми сложа система. Знам, да кажем, как се казва, границата. Съответно, отидох в склада, усетих, че нещата не отиват на добре, разплаках се и отидох при единия от шефовете ми, тъй като имах двама, и му казах: шеф, тръгвам си, не мога повече, не знам какво се случва, отивам в болница. Извадих всичките пари, които имах, нищо не съм брояла, просто дарах на колежката, на която съм много благодарна, че тогава остана милата, и просто си тръгнах. Отидох в болницата, направиха ми изследвания, пуснаха ми системи, така, глупости. И се прибрах в къщи и мисля, че целият следобед и цялата нощ просто лежах. Имайте предвид, че бях в състояние, в което не се къпех, не се гордея с това, но не се къпех, не ядях. Просто домът ми причаше на... Беше много мръсно, всичко беше адски мръсно и гадно. На следващия ден беше 11-ти, деня на самата катастрофа. Аз станах сутринта и знаех. Мисля, ние се бяхме разбрали тогава с Ани, пак почитавам, Ани единствения човек, с който аз излизам и с който аз разговарям тогава на това време. Той сега горе-долу. Бяхме се разбрали да не излизаме, тъй като тя имаше нейна си работа, имаше някакви задачи, които да върши. И аз слушах някаква книга в Storytel, подсъзнанието може всичко. От тогава тази книга не съм я чела, не съм я чула, няма и да го направя. Защо почитавам подсъзнанието може всичко? Защото аз в началото ви споменах какви мисли имах. Затварям скобите. И мисля, че беше някъде към 4 нещо, като Ани ми каза: аз свърших, можем да излезем, искаш да ходим да ядем. При което ние сме от Перник. Мястото, на което аз реших да отида, и то защо? Защото там бях ходила като дете с баба. И това е място, което аз съм се чувствала щастлива. И прецених, че искам да отида там, просто за да се хайпна, да се зарадвам, да се накарам да се почувствам по-добре. И казах: окей, сега ще заведа на едно място, не знам дали си ходила. Всъщност не си спомням дали беше ходила преди това, може би. Това е един язовир, който се намира на няколко села до нашия град. Отиваме и много интересно. Аз по принцип не пия. Ако пия нещо, то е на максимум 2 чаши вино или една корона, нещо такова. Никога не пия, докато шофирам. Никога. И какво се случва? Поръчваме си там някакви неща, пържени картофки, язовира е пред тебе, усещате каква е атмосферата. И аз си поръчвам бира. И тогава съм си говорим, тя вика: нищо няма, стане от една бира, не знам си какво си, не знам си що си. При което идва тази бира, аз взимам чашата, тръгвам да отпивам. Искам да си представите как чашата ми е буквално до устните. Искам, аз карам и също тази бира няма да пия. Не съм я пила, оставих я на масата и си поръчах една кола. Разходихме се, хапнахме всичко както трябва, разходихме се около язовирчето, правихме си някакви снимки. И тогава майка ми писа: как си, какво става, тя живее в чужбина, как си, какво става, там някакви неща. И аз казах: тръгвам към Перник, ще ти пиша, когато се прибера, обичам те. Единственото, което аз изпомням след това, беше как се качвам обратно в колата. Автомобила ми тогава беше Toyota Aygo, мини автомобилче. Паля си цигарата Айкоза, подавам си телефона на Ани и казвам: пусни музика. Черно петно. Не помня нищо след това. Това, което си спомням, е как просто отварям очи и виждам много глави над себе си, които са така, наведени и ме гледат. Искам само също да вметна, че един месец преди моята катастрофа, което означава целия юли, аз всяка нощ се будех от един сън. А съня беше именно един таван. Таван, който аз не познавах. Аз не знаех кой е. И, реално, плot twist, какво съм сънувала? Аз съм сънувала тавана на реанимация в Пирогов.
място, на което аз преди това никога не съм била. Тогава нещата бяха... Не знам дали да ви ги разказвам, нещата в болницата. Много беше страшно. Никога не съм говорила за това нещо, освен с близките ми, майка ми, сестра ми, Ани. Това беше най-ужасящия момент в моя живот. Защото спомням си, имаше една сестра и аз я питам в коя дата сме. Тя ми каза, нямам право да ти кажа. При което вече в моята глава минават всякакви мисли, смисъл, какво се случва, какво става. Аз нищо не си спомням, аз абсолютно нищо не си спомням. При което мисля, че първо аз не можах да заспа 28 часа. Имах ужасни халюцинации. Нещата, които виждах, аз не гледам филми на ужасите, защото съм много страхлива. Но нещата, които виждах, бяха изкарани от най-ужасния филм на ужасите, създаван някога. Искам да си представите как ти лежиш на едно легло, вързан си, ръцете и краката ти са вързани, не можеш да помръднеш, всичко те боли и някакви същества са насякъде по теб. А около теб са някакви хора, които са в кома. Едната дама срещу мен, не знам дали все още е сред нас, за което много силно се извинявам, че коментирам, затова ще много, много кратко. Тя беше в изкуствена кома, съответно издаваше някакви звуци, които бяха постоянно. И си спомням, не знам вече кога е било, дали на следващия ден, дали на същия ден. Аз тогава нямах никаква представа за времето, за часовете и за какво всъщност се случва. Спомням как ми казаха, катастрофира, нали, сега си добре, и аз няма как да видя какво имам, какво е по мен, какво се случва по мен. Катастрофира, всичко наред и аз викам, окей, как е колата? Мисля, колата ми здрава ли е? При което получих един много остри погледи, които аз тогава не разбрах. Аз няма как да знам. Но ще се върна след това малко по-назад, за да разберете цялата история. Но сега разказвам това, което е било в мен и което аз съм видяла. След това ми казаха, не си била сама. При което в моята глава дойдоха всички мисли, защото аз освен с Ани няма с кой друг да съм била в колата си. И тогава за втори път изпитах огромен ужас. Защото те просто те гледат и никой не ти дава информация и ти в тези, не знам, минути или секунди или колко време е било, в главата ти се въртат всякакви неща, които ти нямаш отговор. При което аз се оплаших, започнах да плача, започнах да крещя, в моята глава крещях, всъщност съм шепнала. Нали, тя добре ли е, какво се случва и те нали, ми казаха да, добре е. Обаче аз тогава си мислех, че те ме лъжат, че е добре и че нещо е станало и просто за да не се влуша, в смисъл да не се влуши моето състояние, те ме лъжат. Повече за реанимация няма да разказвам. След което ме пратиха в коремна хирургия. Дамата, която беше до мен, тя се сменяше постоянно 3 пъти. И последната дама в нощта, нали знаете как възрастните хора усещат, кога ще си заминат? Съответно, тя получи някаква паника атака, започна да повишава тон, нали, да казва, обадете се на дъщеря ми, искам да съм си вкъщи, искам да си ме прибере. Нали, буквално много, много страшна гледка беше. И на другата сутрин, когато се събудих и се обърнах, тя си беше заминала. Опитам се наистина никъде да не говоря за менталното състояние, защото, както обясних, ще включа и други хора, които вече те вече не са в моя живот, съответно не е правилно. Но
страха от това, което се случва тук. Не мога ви го опиша. Момента, в който ти се прибираш у дома си, аз тогава, нали, майка ми и сестра ми вече се прибраха и бяха тук. Седиш на земята, майка ти те къпе, бършете, а ти не можеш да ядеш. Сега ще разкажа защо. Това е моята история, една много, много сбита. И ако на някой му е интересно или иска да чуе повече, ще се разгърна и ще разкажа повече, но за момента, може би от моята гледна точка е това, какво всъщност се е случило. Връщайки се, излиза куче на улицата, като аз се опитвам да не го ударя, при което моята кола поднася. Тук искам да вметна, ограничението е 50, аз съм карала с 70. Не казвам, че е правилно. Просто искам да го вметна, защото в града от полицията беше излезла информация, че съм карала с 140. Искам да ви кажа, че ако бях карала с 140, в момента няма да водим този разговор. Нямаше да водим този разговор. Опитам се да избегна кучето. Колата ми поднася и се удрям в дърво. Като, честно ви кажа, имам огромен късмет, който е на милиметри, защото в противен случай дървото влизаше в мен. Моята приятелка, след не знам колко време, дали са секунди, дали са минути, дали е повече, се буди от пропукването на стъклото, на предното стъкло, при което моментално пипа дали имам пулс, вижда, че имам пулс, осъзнава, че трябва да ми извади. Моята врата не се отваря, тъй като тя е вдъбната цялата и тя започва да ме извлича от нейната страна на колата. През това време някакво семейство се обадили на линейка, линейката идва, отиваме в Перник. През това време аз съм отворила очи, извинила съм и се, казала съм и извинявай. И тук искам само да вметна една история. Няколко дни преди тази случка, преди тази катастрофа, аз я бях питала, ако стане нещо, и дойде такъв момент, в който можеш да спасиш себе си и със сигурност да оживееш, или да се опиташ да спасиш и мен и да умреш, какво ще направиш? Тя, нали, тогава ми каза, сигурно ще спаса. И в момента, в който аз съм ми казала извинявай, тя казала, мъкни бе, казах ти, че няма да умреш, не. Да. Искам да ви кажа, че аз съм била с разкъсан дълак, съответно моят дълак е изваден. Бъбрека ми е защитна половина, била съм с смазан бял дроб, челюстта ми е счупена на 4 места, таза ми е бил пукнат, навяхвания и такива неща, няма смисъл да ги обяснявам. Като в нашата мила болница тук в Перник са казали, че кръвта, която излиза от устата ми е заради счупената челюст. Не е било заради това. Не са искали да ме вкарат в реанимацията в Пернишката болница, защото дамата е обяснила, че след 2 дни ще ми скарат с краката напред. Съответно, тя няма да рискува или нещо от сорта. И мога да ви кажа, че тук имам късмет, според мен. Не искам да подценявам никого, но имам късмета с това, че Нани, майка ѝ, тогава работеше в тази болница и съответно са потърсили помощ от софийските болници. Така се свързали с Пирогов. Също от самия удар някак си сега, може би моето обяснение ще звучи глупаво, но не мога да го обясня с медицински термин. Сърцето ми е било затиснато от белия дроб и се очаква всеки един миг то да пръсне. Съответно, те за 6 или за 8 минути, вече не си изпълним с точност, са стигнали до Пирогов, като вече е към 10 часа. Смисъл, катастрофата е в 8, вече е 10 и нещо, 11 и моята операция е била 7 часа. След като се прибрах от болницата,
Защо не можех да ям всъщност? Заради щупената челюст, аз имах едни железа и устата ми беше затворена. Около месец и половина. И говорех ето така. Да. И съответно тук, отстрани, имах 2 пролуки, през които можеше да мушнеш сламка. И това, с което се хранех, бяха супи на маги, които бяха прецедени, за да няма никакви неща, за да може да влезе самата течност, и айран. Беше ужасно. Беше ужасно. Като искам да си представите всичко, което се е случило преди това, преди самата катастрофа, ти не знаеш за кое първо да страдаш. Ти не знаеш дали да страдаш за себе си, за това, че всичко те боли. Не знаеш дали да страдаш за близките си, за това, че си им изкарала къла. Не знаеш дали да страдаш за някакъв човек, който си загубил. Не знаеш дали да страдаш за това, че и да си благодарен за това, че Господ е спасил най-добрият ти приятел, защото можеше семейството му да е почернено. Не знаеш какво да правиш. При което аз си избрах да страдам за едно от тези 4 неща. И така, малко по малко, като искам да си представите, че психиката ми беше много наранена. Беше... Защо? Защото ти очакваш, когато обичаш някой, когато си обичал някой и той те обичал, той да е до тебе, защото това е най-трудният момент. Мисля, ти буквално си на път да загубиш живота си, ти си буквално да си загубиш живота. И аз просто имах някакви други очаквания. Не казвам, че са били правилни, не казвам, че са били грешни и не обвинявам никого. Просто споделям, че моите очаквания бяха различни. И малко реалността тогава леко ми блесна пред очите и ми каза, не е така, смисъл, това, което си мислиш, просто няма да стане. И тогава, на първо място, разбрах, че аз не съм човек, който може да решава кога, какво и защо ще става. Осъзнах, че няма нищо по-важно на този свят от теб самия. Тук не включвам моето семейство и моите близки. Включвам някакъв усрещан човек. Защото през това време, в което ние сме споделяли време от живота, той е бил на пиедестал, той е бил най-важният, той е бил икона. И затова и в вчерашното видео казах какво това, че някой не те харесва и какво това, че някой не изпитва релевантни на твоите чувства. Какво това? Все тая. Буквално няма значение. Осъзнах, че... Защото аз в болница се ядох много обещания. Че повече никой няма изхвърлям храна, бях умряла от глад. Че повече няма да си губа времето, че няма да седя вкъщи да гледам TikTok, вместо да ходя и щях да кажа чуждици, извинете ме, да обикалям, защото аз в България не я познавах, смисъл, аз не бях ходила в много места. Много обещания си дадох. И 2023 изпълних всяко едно от тях. И какво се случи? Понеже човек много бързо забравя и човек е много егоистичен. 24-та някак забравих много от обещанията, които си бях дала. Вече си мислех, че аз знам всичко. Мисля, някой ме бутне, аз това съм преболяла, аз това съм преболяла, И 2024-та Ако 2022 ми беше сипал с кофата, нали, просто отваряш си очите, ти нямаш друг избор, освен да си отвориш очите. 2023 беше момента, в който окей, я да видим какво си научила, какво ще направиш. И 2024 беше ти защо се взе за много важна. И с едно чукче така лек.
не беше фрапантно, не беше отвори си очите веднага, беше така леко по леко. И 2024 имам чувство, че си завърших своя цикъл. Имам чувство, че си взех много от кармата, която си заслужавах. Даже да не кажа цялата. Тези 2022, 2023 и 2024 бяха годините на моето израстване. За съжаление, онова усмихнато момиче, което обичаше света без значение кой, какъв и защо е, изведнъж се затвори, изведнъж стана намусено, изведнъж стана студено, егоистично. И от известен период насам се връщам обратно към себе си. Обаче този път по-осъзната. И човек може да изпитва безусловна любов към теб. А може и просто да описва и обяснява, че изпитва такава любов към теб. Без значение какво се случва в живота ти, без значение дали човека, когото обичаш, обича теб, или дали сте се разделили или не сте, опитайте се да дадете цялата тази любов, която искате да дадете на срещния на себе си. И не забравяйте, че някои хора са в живота ви, за да ви дадат уроци, да ви научат на нещо. И не оставяйте с лоши чувства към никой. Защото няма смисъл, защото единственият човек, който ще наранявате в последствие, сте вие самите. И така. Покрай катастрофата и преди нея мога да разкажа много, свързана с как да се раза по-към духовния свят. А това е една тема, която не всеки би приел. Не всеки би разбрал. И ако на някой му е интересно, ще разкажа повече. И ще разкажа онази скритата част, която днес не споменах. Тя няма нищо общо с други хора. Има общо само с мен. Нали, да се знае. И така. Не се разплаках. А очаквах. Наистина по едно време просто очаквах, че това е момента. Да. Ако сте останали до края на това видео, моля ви, обичайте се. И разберете и знаете, че щом сте тук в този свят сега, значи има защо. И никога не си помисляйте по никакъв начин да прекратите вашия път сами. Обичам ви и до скоро.